Месец май дава възможност на зодия Везни да се докажат във важна сфера от техния живот. Ще усетите как през месеца усилията ви дават първите плодове, както и ще се насладите на процеса. В личен план някой ще се докаже пред вас с жестове или усилия, за да спечели доверието ви, което не е лесна задача. Предизвикателството за зодия Везни е да удържат на желанието за бързи успехи. Нужно е да забавите темпото, за да не пропуснете нещо важно. Възможностите през май за зодия Везни са постигането на пълно спокойствие, както и удовлетворение от живота. Голяма част от везните ще бъдат на крилете на любовта и ще се наслаждават на това, което желания партньор влага в отношенията. Имате възможността да чуете своя вътрешен глас, което ще ви поведе в конкретна и правилна за вас посока. В професионален план ще бъдете хора, които много често няма да са съгласни с решения и действия на част от колектива и ще държите на перфектното изпълнение на задачите. Ще браните смело своите идеи и част от хората, с които работите, ще се оттеглят, защото ще виждат, че сте взели задълженията си при сърце. В любовен план ще се наслаждавате на истински уют и комфорт, като през май ще предпочитате спокойствието на дома и уединение с партньора. Нужно е да се отдалечите от цялото напрежение, през което сте преминали. Имате нужда от спокойствие, за да подредите мислите си. През май е нужно да се фокусирате върху една възможност от многото, които живота ще ви предложи, и да не губите време в илюзии и фантазии. Ако си представител на зодия Везни, харесай това видео. В първия коментар ще откриеш специално ангелско послание за зодия Везни през май.